говори баш, бай, брадър! Няма пропусна! Давай сплюща! Баш, бай, брадър! Говори баш, бай, брадър! Шалоу! Баш са квартиранчичи! Станки! Бич ми е такова! Ко си ми се подскачала кът куц пител от царевичак, ма? Ачка ми се, бай, брадър! Значи, откакто съм дошла в къщата, не съм ходила у кинефа. Амчи, кутима, чипих, кота спира. Виж, тая скочу, бра, Ваня, по цял ден не излизал там. Не мога, бай, брадър. Аз да си ачкам и да си пръцкам, ама то цяла България ма гледа. Представяш да седна и аз такво не съм се концентрирала. Викам, ще се освободя. Ще освободя и като бием една камера и то всичко ми се до тук ми дойде. Никой не те гледа, бестанче, пък и няма нищо срамно. Всичките си тропкат. Не мога, Иванче. Аз как да се изтропкам като оно и нещо отгоре ма гледа. Оне ден влязах, тъкво под... Виж какво е хубаво. Браво, не, браво. И тъкво така всичко тръгна като на Олимпиада. И като ма загледал нещо и аз разконцентрирах. Изтропкай се по-шампионски, миличка. Един път се живее, станче. Пръцкай си, плачкай си. То няма... Сигурна ли си, че има камери там? Има. Има, аз като съм ги видяла тия неща, аз да не съм кьорава. Млъква има! О, вип! Дал има камери или не? Си лично моя работа. Станки, ей! Бич ми е такова! Отивай, преди си ми го изтропала на Чипровския балатон. Чули ма? Ох, не издържам вече. Ох, ето, браво, станче, така ти се радвам. Извиняй, Иванче, така, без дескам щях да отнеса. Бай, брадър, искам да напусна къща за малко. Иванче е там, бай, брадър, отвънка видях пред къща едни храст. Ох, много хубаво, браво, станче. Значи, видях храстите на едно бързо ачкани, освобождавам напрежението, класирам се на първо място и се връщам. Какво ще кажеш? Да тръшкаш другите бичмета мойш, а да разтвариш самоцвала у моята туалетна не мойш. Тия са легали, а мотивай да ачкаш, че ми умири са живота, ма. Станче, ела бе, мъчиш се бе, шушонче сладко, ела, миличка в туалетната, да си се изрежеш така без притеснение. Аз и аз съм се запекла да ти кажа малко. Ела, да си пръцка. Опа. И ти имаш. Виждаш ли колко съм смела? Не дей се притеснява, станче, един път се живее, живота е миг, станче, изрязвай се. Ела с мама отиваме, няма да те е страх. Леко пропан бутан да не се размести. Желязната лейди ще те заведе. Да. Насам. Дръж. Хайде, станче. На ръба съм, казвам ти, Ванче, на ръба съм. Дръж. Почти го бях изтървала. Чудесна си, станче, гледа, отпусни се. Никаква камера няма. Полонджина е абсолютно прав. Кьорова камера няма тука. Кьорова ли, сядай. И туширай едно шампионско у порцелана, но у центъра, та да ми се дигни рейтинга. Сядам. Хайде, с тебе съм, дръж се. Чай малко. Той кой? Станче бе, нищо не бе, няма камери бе, шушонче. Съмнявам се, че ме наблюда. И се подавай на тези инсинуации. Не, инсинуации няма, той за камера ти говоря. Ванче, той кой? Станче, това е някаква шпионка. Чакай да подигна. Обе, чиста шпионка си е това. Ти каква категория си, ба? Ами имам С за камион. Спреца, бе! Спреца, шаслява, за плюща, бе! Запици! Ванче, за малко да паднеш. Няма нищо, станче, аз с улово съм пълнена, едно падане ще ме изплаши. Не, аз по принцип съм много здрава, той път явно от пропан бутана и като ме напъни... Сус! От тука кашалочи! Ей, ся ви разлабих стомасичи! Барабар се справите, черва! А той, бай, брадър, мой си разхлабен. Даже вече ще се начкам. Кам ти, ще става заресил. Бай, брадър, закълни са, че той не са камери. Закълни са, ако можеш. Значи, ако лъжа, помияра на оная шавранчия Едилвайс, да пукни дано. Станки, ей! Почни да ачкаш, ма! Преди още някой да е гушнал букета. Значи, до всичко аз го измислих. Само задръж малко. Ей, начи, пада ни рейтинга, бе! Балоне! Клякай, ще види той едни камери. Мама ще те прикрива. Ачкай си, айде! Почти разтварих самосвала. Ей, сега
само асфалтирам и излизам. Айде, мама, с тебе дръж. Ей, значи рейтинга ми пада главоломно, бе, тапанари. Заключила съм го, ей, сега ще го туширам и съм готова. Само побързай, да. Станче, че и мене нещо ма напъна. Ей, за какво съм ви дал фокус, кинчи? Кът зрителя ни вижда, вип тавтаците ви. Излизайте веднага изпод чаршафа. Излизай. Чая да го поставя партер. Ей, направо ни ва издържам, бе, честно ви казвам, бе. Оставам камерите включени и сама му той, краварник, да ни кажа, синарник. Брадър, ще можеш ли да дадеш една хартисика? Нека да са две. В този момент точно не мога. Имам ангажимент.